Нидерландия е една от най-странните територии на европейската карта. Отгоре тя изглежда като земя, подредена с математическа прецизност. Прави канали, перфектно разделени полета, гъсто населени градове, колосални пристанища и брегови линии, защитени от структури, които изглеждат твърде големи, за да принадлежат на толкова малка страна. Но под този спокоен образ се крие обезпокоителна реалност. Огромна част от нидерландската територия е на или подморското равнище и милиони хора живеят в райони, които без диги, дюни, шлюзове и помпи биха били изложени на катастрофални наводнения. И все пак, страната продължава да функционира така, сякаш тази заплаха е невидима. Влакове, магистрали, модерни квартали, оранжерии, летища и пристанища функционират в ландшафт, който от естествена гледна точка би трябвало да е изключително уязвим. Но как може Нидерландия да живее под морското равнище, без да се наводнява? Нидерландия не е просто низинна страна. Това е делта. Европейската й територия се намира там, където големи реки, като Рейн, Маас и Шелда, се срещат с Северно море, след като прекосяват голяма част от континента. Това означава, че страната получава вода едновременно от два фронта. От едната страна морето се натрупва с приливи, бури и вълни. От другата страна реките носят огромни количества вода от вътрешността на Европа. Към тази комбинация добавете обилни валежи, меки почви, слягане и много висока гъстота на населението. Самото име на страната разкрива ключа. Недерланд означава низини. Думата не е метафора. Голяма част от Западна и Северна Холандия се състои от равен терен, речни седименти, древни блата, отводнени торфени блата и рекултивирани земи. В продължение на векове жителите не просто са заемали наличната земя. Те са я оформяли. Те са отводнявали езера, ограждали са заливните низини с диги, извличали са вода с мелници, а по-късно и с помпи и са превръщали водните повърхности в обработваема земя. Този процес е създал полдери, една от основните характеристики на холандския пейзаж. Полдерът е площ земя, оградена от диги, където нивото на водата се контролира изкуствено. Тя може да бъде под нивото на морето, реката или близкото езеро. За да се запази суха, дъждовната вода, инфилтрацията или дренажът трябва да се отстраняват чрез канали и помпи. Това е земя, която съществува, защото цяла система работи, за да я поддържа суха. През средновековието много холандски общности започнали да се организират около тази нужда. Защитата на ниско разположените земи изисквала сътрудничество. Лошо поддържаната дига не засягала само едно семейство, а всички, живеещи зад нея. Този екологичен натиск довел до появата на много стари институции за управление на водите, известни като Waterschappen или водни съвети. Тяхната роля била да набират средства, да координират строителните работи, да поддържат дигите и да решават как да управляват каналите и нивата на водата. В една уязвима територия управлението на водите не можело да разчита на случайни импулси. То се нуждаело от приемственост. Борбата срещу водата била и борба срещу свличането на земни маси. В няколко региона отводняването на торфени блата и влажни зони уплътнявало и понижавало земята. Това, което в началото изглеждало като победа над водата, можело да създаде нова уязвимост. Колкото повече се отводнявала тя, толкова по-ниско падало нивото на повърхността. И колкото по-ниско падало нивото на повърхността, толкова повече земята зависела от диги и помпи. Холандия не просто изградила защитни съоръжения срещу морето. Тя изградила начин на обитаване на земята, който бавно се променя под краката им. Това е централният парадокс. Страната не е суха, защото природата я благоприятства. Сухо е, защото поддържа постоянна инфраструктура, която да противодейства на естествените процеси, които никога не спират. Водата натиска, просмуква се, издига се, спада, ерозира, носи седименти и търси нови пътища. Холандският отговор е да предвижда тези движения, преди да се превърнат в бедствие. Класическият образ на Холандия е този на морска стена. Макар че този образ е непълен, той остава съществен. Морските стени са бариери от пръст, пясък, глина, камък, асфалт или съвременни материали, които отделят населените места от водата. Основната им функция изглежда проста – да предотвратяват преминаването на вода. Но в действителност те са сложни структури, които трябва да издържат на хидравлично налягане, ерозия, вътрешно просмукване, вълни, слягане на почвата и екстремни бури. Морската стена не се разрушава само когато водата я пробие. Тя може да се разруши и отвътре. Ако водата проникне през морската стена или под основите й, тя може да пренесе почвени частици и да създаде вътрешни канали. Това явление, известно като тръбопроводи, може да отслаби конструкцията до точката на разрушаване. Ето защо поддръжката на холандските морски стени надхвърля просто проверка на височината на стената.
Тя включва сензори, инспекции, геотехнически анализи, подсилване и наблюдение дори на най-малките признаци, като течове, деформации или меки места. Наред с изкуствените морски стени, крайбрежните дюни играят ключова роля. В няколко района на холандското крайбрежие дюните са естествена защита срещу Северно море. Те изглеждат като прости натрупвания на пясък, но функционират като гъвкав резерв от материал. По време на буря вълните могат да ерозират част от дюната. Тази загуба не винаги означава повреда. Дюната абсорбира енергия, деформира се и защитава вътрешността. След това може да бъде възстановена чрез естествени процеси или чрез изкуствено попълване на пясъка. Възстановяването на плажовете и дюните е фундаментална техника. Вместо просто да изгражда твърди стени, Холандия отлага пясък на стратегически точки, така че теченията, вятърът и вълните да преразпределят материала. Това укрепва бреговата линия, без да превръща цялата брегова линия в бетонна бариера. Стратегията признава, че морето не е статичен противник. Динамичната брегова линия трябва да се движи, но в контролирани граници. Полдерите допълват тази първоначална защитна логика. При тях водата се управлява така, сякаш земята е голяма обърната вана. Всичко, което влиза, трябва да се отседи. Преди това вятърните мелници са били движещата сила зад тази система. Техният образ се свързва с холандския пейзаж, защото в продължение на векове те са били хидравлични машини. Те са издигали вода от по-ниски канали към по-високи, докато може да бъде изпусната в реки, езера или морето. С течение на времето парни, дизелови и електрически помпи заменят вятърните мелници, но функцията остава същата. Съвременният полдер има дренажни канали, помпени станции, шлюзове, определени водни нива и екип за управление, който решава колко вода да задържи или освободи. Целта не винаги е почвата да остане възможно най-суха. В селското стопанство, природата и градските райони, нивото на водата трябва да бъде балансирано. Ако падне твърде ниско, почвата може да потъне или да се разгради. Ако се покачи твърде високо, се получава локализирано наводнение. Прецизността е постоянна. Съвременната история на управлението на водите в Холандия е белязана от една нощ. Между 31 януари и 1 февруари 1953 година г. Комбинация от буря в Северно море, висок прилив и екстремно атмосферно налягане тласна вода към бреговете на Холандия, Белгия и Обединеното кралство. В холандския регион, Зеландия и други райони на югозападната част на страната множество диги се сринаха. Водата нахлу с опустошителна сила. Цели села бяха откъснати от водата. Къщи, ферми и пътища изчезнаха под водата. Повече от 1800 души загинаха в Холандия. Наводнението от 1953 г. не беше просто природно бедствие. То беше техническо и политическо разкритие. То показа, че съществуващите защитни съоръжения са неадекватни за една модерна, гъсто населена и икономически стратегическа страна. То повдигна и тревожен въпрос. Ако една буря може да пробие толкова много стени за една нощ, какво ще се случи в бъдеще с поурбанизирани брегови линии, по скъпа инфраструктура и все по-непредсказуемо море? Отговорът беше планът Делта, една от най-големите хидравлични трансформации на 20 век. Основната му идея беше да намали уязвимостта на югозападна Нидерландия чрез затваряне или контролиране на няколко морски канала, естуари и заливи. Вместо да защитава всеки километър от вътрешното крайбрежие с дълги, открити диги, страната се стреми да скъси отбранителната си линия. По-малко уязвимото крайбрежие означаваше по-малко слаби места. От тази програма произлиза Delta Works, серия от язовири, диги, шлюзове, бариери срещу щормови вълни и шлюзове, разположени предимно в Зеландия и Южна Холандия. Тези структури трансформират пейзажа на страната. Някои затварят морски заливи, други позволяват контрол на водния поток. Заедно те намаляват риска от наводнения в регион, исторически изложен на морето. Най-емблематичният проект е Остершелдекеринг, или източната шелтска бариера. Първоначално се е обмисляло пълното затваряне на естуара. Това решение обаче би унищожило голяма част от приливната екосистема и би засегнало дейности като риболов и отглеждане на миди. Окончателното решение е посложно. Да се изгради подвижна бариера, която може да остане отворена при нормални условия и да се затвори в случай на опасни щормови вълни. Това решение запазва част от естественото движение на приливите и отливите, като същевременно осигурява защита. Остершелдекеринг е пример за съществена характеристика на холандския модел. Инженерството не само пита как да спре водата, но и какви ще бъдат последствията от спирането й. Затварянето на морски залив може да защити града, но може също така да промени седиментите, солеността, фауната, флората и местната икономика. Борбата с наводненията никога не е чисто механична. Всеки проект променя жива система. Планът Делта превърна Холандия в глобална лаборатория за крайбрежна отбрана.
Но той ни даде и един понезабележим урок. След 1953 страната разбира, че с бедствието не се води борба само когато то се случи. Борбата се води десетилетия предварително, с планиране на сценарии, регулации, бюджети, институции и текуща поддръжка. Сигурността престана да бъде реактивна мярка и се превърна в въпрос на национална политика. Сред най-впечатляващите структури в холандската система е Маесланд Керинг, подвижна бариера, разположена близо до Хоек ван Холанд на входа на Nieuwe Waterweg, нов воден път. Нейната функция е да защитава района на Ротердам и част от Южна Холандия от екстремни щормови вълни от Северно море. Значението на тази структура става ясно, когато се разгледа какво се крие зад нея. Пристанището на Ротердам, един от най-важните логистични центрове в Европа, както и градове, индустрии, пътища и гъсто населени райони. Маесланд Керинг не е фиксирана стена. Тя се състои от две огромни извити порти, всяка от които е свързана с гигантски метални ramена. При нормални условия портите остават отворени на страничните сухи докове, позволявайки на корабите да преминават до и от пристанището. Когато се прогнозира опасна комбинация от прилив и буря, системата може да затвори водния път. Портите се издигат до центъра на канала, частично се пълнят с вода и след това се спускат, докато не се озоват на дъното. В този момент морето се натъква на затворена врата. Размерите на конструкцията са почти невъобразими. Това не е обикновена индустриална порта, а машина с размерите на монумент. Проектирането й трябваше да реши привидно противоречив проблем – защита на уязвим регион, без да блокира трайно един от най-важните морски коридори на континента. Фиксирана язовирна стена би била полезна, но би нарушила пристанищната дейност. Решението беше защита, която се появява само когато е необходима. Този принцип се повтаря в различни части на Холандия. Мобилните бариери позволяват на хората да живеят с водата в нормални времена и да се изолират от нея по време на екстремни събития. Това е инженерство на периодично присъствие. Страната не живее зад затворена стена през цялото време. Тя живее зад система, способна да променя конфигурациите си. Работата на тези бариери изисква доверие в метеорологични модели, сензори, комуникации, протоколи и автоматизация. Опасността се крие не само в силата на водата, но и в точния момент на действие. Твърде късното затваряне може да бъде фатално. Твърде ранното затваряне може да наруши навигацията, икономиката и водните потоци. Ето защо контролирането на бариера не е просто визуално решение. То зависи от прогнозите за морското равнище, вятъра, атмосферното налягане, речния поток и границите на безопасност. Холандското инженерство тук наподобява форма на очакване. Системата не чака водата да удари града. Тя изчислява пристигането й, преди да се случи. И това изчисление трябва да е достатъчно точно, за да оправдае движението на гигантски машини. Има нещо почти мистериозно в тази нормалност. Милиони хора спят, работят и пътуват в райони, които зависят от монументални порти, често невидими за ежедневието. Страната функционира, защото тези структури са готови да действат през няколко критични часа, които могат да определят съдбата на цели региони. Докато големите бариери привличат вниманието, ежедневното оцеляване на Холандия зависи от една по-малко впечатляваща инфраструктура – дренаж. Ниско разположените страни не са наводнени само от морето. Те могат да бъдат наводнени и от дъжд, просмукване, подпочвени води и наситени реки. В много полдери водата няма естествено оттичане, защото земята е по-ниска от околния канал, река или море. За да се отстрани, тя трябва да се повдигне. Помпените станции са сърцето на тази операция. Някои са малки и локални, други са огромни съоръжения, способни да преместват огромни обеми вода. Тяхната задача е да поддържат определени нива в мрежи от канали. Когато вали, водата пада по покриви, улици, полета и пътища. Част от нея се просмуква в земята, част от нея се стича в канавки и канали. Оттам системата я насочва към станции, които я изпомпват към повисоки водни басейни. Тази мрежа функционира като система за изкуствена циркулация. Каналите не са просто ландшафтни елементи или туристически маршрути. Те са хидравлични артерии. Те позволяват съхранението, разпределението и евакуацията на вода. В градове като Амстердам, Ротердам, Утрехт и Лайден каналите са част от градската идентичност, но и от дълга история на управление на водите. Зад спокойния им вид се крие логика от нива, шлюзове, дренаж и регулиране. Сложността се увеличава, защото не е необходимо цялата вода да изтича незабавно. В сухи периоди Нидерландия също трябва да съхранява сладка вода. Същата страна, която се страхува от наводнения, може да страда от суши, засоляване и недостиг на вода за селското стопанство, природата и промишлеността.
Ако в морето се изпусне твърде много сладка вода, може да има недостиг през лятото. Ако твърде много солена вода навлезе през реки или канали, това ще засегне културите, екосистемите и запасите. Управлението на водите е хореография между излишък и дефицит. Изменението на климата усложнява тази хореография. Интензивните валежи могат да затрупат градските системи за кратко време. Сухите лета могат да понижат нивата на реките и да увеличат проникването на солена вода. Покачването на морското равнище увеличава натиска върху шлюзовете и защитните съоръжения. Слягането на земята изостря разликата между обитаваната земя и водата над нея. Предизвикателството вече не е само в изграждането на повисоки сгради. Става въпрос за управлението на попроменливи системи. Технологията помага, но не замества поддръжката. Запушен канал, неизправна помпа, лошо координиран шлюз или отслабена дига могат да създадат локални проблеми. Ето защо холандската сигурност разчита на рутинни процедури. Измерване, инспекция, почистване, ремонт, стандартни актуализации и симулация на сценарии. Водната инфраструктура никога не е завършена. Всяко поколение наследява предишни работи и трябва да ги адаптира към новите заплахи. Това е един от по-малко видимите ключове за холандския успех. Много страни изграждат големи структури след катастрофа. Холандия е изградила култура на ежедневно управление. Водата не се контролира единствено с бетонни и стоманени паметници. Тя се контролира с годишни бюджети, специализирани техници, водни съвети, сензори, карти, протоколи и национална мания за управление до последния сантиметър. В продължение на векове интуитивната реакция на водата е била да се изградят по високи диги и да се предпази от навлизането й. Тази логика е спасявала територии, но е имала и своите ограничения. Когато една река е затворена между високи диги, водата не изчезва. Тя просто тече по-високо и с по-голямо налягане. Ако се случи екстремно наводнение, провалът може да бъде опустошителен. Освен това, като се предотвратява използването на естествените заливни низини от реката, пространството, достъпно за абсорбиране на изключителни потоци, се намалява. В края на 20 век Холандия се сблъсква с поредица от тревожни речни наводнения. Заплахата идва не от морето, а от реките. Най-иновативният отговор е програмата «Място за реката». Нейният принцип променя въпроса. Вместо да се пита само как да се ограничи водата, тя започва да пита къде да й позволи да се разшири безопасно. Програмата включва мерки като преместване на диги във вътрешността на страната, понижаване на заливните низини, създаване на вторични канали, задълбочаване на речните корита, премахване на препятствия и запазване на райони, където водата може да заема пространство без да разрушава градове. Тази стратегия не е за предаване на реката. Става въпрос за насочване на разширяването й към подготвени райони. По време на наводнение водата се нуждае от обем. Ако цялата зона е оградена, урбанизирана и защитена с стени, нивото на реката се покачва. Ако има зони с контролирано разширяване, наводнението губи височина и енергия. На практика, предоставянето на пространство на реката може да бъде по-ефективно от ограничаването й. Място за реката също промени начина, по който мислим за пейзажа. Хидротехническите съоръжения престанаха да се възприемат просто като сиви защитни съоръжения и бяха интегрирани с паркове, природни резервати, адаптирани земеделски площи и нови обществени пространства. Защитата от наводнения беше комбинирана с градско качество и възстановяване на околната среда. Вместо да се издига твърда граница между природата и града, териториите бяха проектирани така, че да могат да се наводняват, без да се превърнат в трагедия. Този подход разкрива значителна техническа зрялост. Холандия разбра, че не цялата вода трябва да бъде изхвърлена. Понякога сигурността се крие в това да се реши къде може да влезе. Това решение изисква карти на риска, споразумения с общностите, компенсации, териториално препроектиране и дългосрочна визия. Това не е просто решение, защото предполага приемане, че някои райони ще имат хидравлична функция по време на екстремни събития. В страна, където всеки квадратен метър има стойност, запазването на пространство за вода е дълбоко решение. Това означава, че територията не е организирана единствено по непосредствени икономически причини, а за колективно оцеляване. Очевидната мистерия на Холандия – да живееш под морското равнище без наводнения. Не е решена единствено с гигантски бариери. Тя е решена и със смирение пред лицето на реките. Страната научи, че водата може да бъде враг, когато е игнорирана, но и съюзник, когато е насочвана. Място за реката представлява тази промяна в парадигмата. Не става въпрос за завладяване на водата навсякъде. Става въпрос за внимателно избиране на местата, където тя може да се движи. Националните мерки за защита от наводнения са недостатъчни, ако градовете не са подготвени за екстремни валежи. В по-променлив климат, интензивна буря може да претовари градските дренажни системи, дори когато морето е спокойно и реките не са пълни с вода.
Ето защо Холандия също работи върху градската адаптация. Въпросът вече не е само как да се защити страната от нейните граници, а как да се направи всеки квартал по-устойчив на вода. Ротердам е един от най-известните примери. Градът съчетава пристанище, индустрия, гъстонаселени квартали и ниско разположени райони. Там са разработени водни площадки, зелени покриви, наводняеми обществени пространства и временни системи за съхранение. Водната площадка може да функционира като спортно игрище или място за отдих в нормални дни и като резервоар по време на обилни дъждове. Вместо да изпраща цялата вода веднага в канализационната система, тя я задържа и намалява натиска върху системата. Зелените покриви служат и за друга цел. Те абсорбират част от дъждовната вода, забавят оттичането, подобряват топлоизолацията и намаляват ефекта на градския топлинен остров. В ниско разположен град всяка минута забавяне може да е от значение. Ако цялата дъждовна вода достигне дренажната система наведнъж, улуците и тръбите се насищат. Ако част от нея се задържа по покривите, в градините, парковете и резервоарите, пиковото налягане намалява. Съществуват и квартали и домове, проектирани да съществуват съвместно с променливи водни нива. Някои плаващи или амфибийни къщи могат да се покачват с нивото на водата в контролирани ситуации. Те не са решения за цялата страна, но илюстрират една централна идея. Адаптацията не винаги е свързана с предпазване от вода. Понякога става въпрос за проектиране на сгради, способни да понасят нейното присъствие. В пристанищните и крайбрежните райони градското планиране включва граници на безопасност, евакуационни пътища, повдигнати нива на земята, местни бариери и устойчиви материали. Градът е замислен като разширена хидравлична инфраструктура. Улици, паркове, паркинги, площади и сгради могат да бъдат част от системата. Тази градска адаптация е по-малко видима от бариерата срещу щормови вълни, но става все по-важна. Съвременните наводнения не винаги пристигат като кинематографична вълна от морето. Те могат да се проявят като дъжд, който залива канализацията, бавно покачващ се канал, комбинация от висок прилив и блокиран дренаж или просмукване, което засяга мазета и тунели. Заплахата е многостранна и следователно отговорът също трябва да бъде многостранен. Градският подпочвен слой добавя още един слой сложност. Холандия разполага с тунели, подземни паркинги, електрически мрежи, метро, канализационни системи и кабели в райони, където подпочвените води трябва да бъдат контролирани. Ниско разположеният град не само защитава улиците си, но и защитава това, което се намира под тях. Това подземно измерение създава тиха уязвимост, защото много недостатъци остават невидими, докато водата вече не е навлязла. Съвременният холандски град прилича на организъм, предназначен да абсорбира сътресения. Той не е неуязвим, но има излишества. Ако една част получи твърде много вода, друга може да я съхранява. Ако канал се повиши, шлюз регулира потока. Ако валежите надхвърлят определен праг, общественото пространство променя функцията си. Градската нормалност се поддържа от тази способност за бърза трансформация. Холандската система е една от най-модерните в света, но тя не елиминира несигурностите. Изменението на климата поставя неудобен въпрос. До каква степен една ниско разположена страна може да се адаптира, ако морското равнище се покачва с векове? Сценариите варират в зависимост от глобалните емисии, динамиката на полярния лед и реакцията на океаните. Но общата посока е ясна. Морето се покачва и една делтова страна трябва да се подготви преди промяната да стане необратима. Трудността не се крие само в средното морско равнище. Бурите, приливите и отливите, вълните, речният отток и слягането на сушата също имат значение. Покачване от няколко сантиметра може да изглежда малко, но в ниско разположените крайбрежни системи то променя границите на безопасност. Шлюзовият затвор трябва да се затваря по-често. Дюната се нуждае от повече пясък. Дигата изисква подсилване. Оттичането на реката в морето може да стане по-трудно, ако морето е по-високо от реката през определени периоди. Слягането на сушата изостря предизвикателството. В райони с мътност или меки седименти земята може да продължи да се свлича поради уплътняване, дренаж и човешка дейност. Това създава един вид ефект на ножица. Морското равнище се покачва и част от сушата се потапя. Относителната разлика се увеличава. Инженерството трябва да реагира и на двете движения. Холандската програма Делта разглежда тези проблеми с дългосрочни планове. Подходът й включва безопасност при наводнения, наличие на прясна вода и пространствена адаптация. Защитата вече не е само за следващата буря, а за десетилетия. Страната работи с сценарии, редовни прегледи и поетапни решения.
Вместо да избира едно единствено, окончателно решение, тя се стреми да държи отворени вариантите. Тази гъвкавост е от решаващо значение, защото никой не знае с абсолютна точност бъдещите темпове на промяна. Ако морското равнище се повиши умерено, ще са достатъчни укрепвания, повече пясък, по-добри бариери и териториална адаптация. Ако покачването се ускори поради масивна загуба на лед в Гренландия или Антарктида, решенията биха могли да станат много по-радикални. На този хоризонт възникват огромни въпроси. Колко може да се повиши бреговата линия? Кои райони винаги трябва да бъдат защитени? Коя инфраструктура трябва да се адаптира първо? Как да се осигури прясна вода? И какво да се прави с териториите, чиято поддръжка става все по-скъпа? Неразгаданата мистерия не е дали Холандия знае как да се защити днес. Доказателствата показват, че знае как да го прави с изключителна ефективност. Мистерията е колко дълго може да се поддържа този баланс, ако условията на планетата се променят по-бързо от човешките усилия. Отговорът не зависи единствено от холандските инженери. Той зависи и от глобалните емисии, международната политика, икономиката, технологиите и поведението на ледените покривки, разположени на хиляди километри разстояние. Въпреки това, холандската история разкрива предимство. Страната не чака проблемът да стане видим преди да действа. Нейната хидравлична култура се основава на предвиждане. Това не гарантира абсолютна сигурност, но намалява импровизацията. В свят, където много крайбрежни градове реагират късно, Холандия изучава сценарии, преди те да се превърнат в извънредни ситуации. Големият урок е, че животът под морското равнище не означава арогантно да се противопоставяш на природата. Това означава да приемаш нейните правила с изключителна прецизност. Всяка дига, всяка помпа, всеки канал, всяка бариера и всяка зона на наводнение е част от крехък пакт. Водата винаги се стреми да се върне. Холандия винаги изчислява как да я предотврати, отклони или приеме, без да се срине. Накратко, Нидерландия живее под морското равнище, защото е превърнала географска заплаха в национална структура. Нейната сигурност не зависи от един единствен проект, изолирано изобретение или твърда граница срещу океана. Тя зависи от всеобхватна система, състояща се от диги, дюни, полдери, помпени станции, канали, подвижни бариери, градски планове, водни съвети, климатични модели и политически решения, поддържани през векове. Ключът се крие в приемствеността. Изоставена дига престава да бъде защита. Неподдържана помпа се превръща в уязвимост. Град, който хидроизолира цялата си повърхност, натрупва риск. Брегова линия, която не възстановява пясъка, губи защита. Ето защо холандският модел функционира като постоянна система за наблюдение. Страната не е победила водата наведнъж. Тя я управлява всеки ден. Тя също така се е научила да адаптира стратегията си. Първо, тя е изградила защитни съоръжения, за да я предпази от навлизането й. След това е построила монументални структури, за да затвори опасни заливи от морето. По-късно е разбрала, че някои реки се нуждаят от пространство, че някои площади могат да съхраняват дъждовна вода и че някои градове трябва да бъдат проектирани да съществуват едновременно с екстремни събития. Тази еволюция показва, че защитата не е фиксирана идея. Това е непрекъсната адаптация. Парадоксът остава. Една от най-подредените, проспериращи и гъсто свързани страни в Европа се намира на земя, която без човешка намеса би била далеч по-уязвима. Под пътищата, пристанищата, фермите и модерните квартали се крие безшумна машина, която поддържа ежедневието. Водата винаги е наблизо, понякога над нея, понякога зад бариера, понякога под земята, понякога в очакване на буря. Холандия не се наводнява, защото се е научила да разчита водата като малко други места по света. Тя я измерва, преди да пристигне, задържа я, когато заплашва, изпомпва я, когато се натрупа и й дава пространство, когато е необходимо. Тази комбинация от изчисления, историческо осъзнаване и инженерство превръща ниско разположената страна във водно-електрическа централа. Но напрежението остава. В бъдеще морето ще се повиши, реките ще се променят, а бурите ще изпитат всеки запас от безопасност. Холандската история все още не е приключила. Тя продължава да се пише в сантиметри, шлюзове и приливи.